средата предлагам да сложим габион. Е там имам една метална клетка. Не може да сложим в средата. Върху тръбата? Да, тръбата малко да я вкопаем. Ето тук да направим едно V-образно вкопаване, за да хване сега тази вода. Ето тук ще сложим така. Няма ли да хване? Точно. Но малко ще трябва да я вкопаем. Няма да се запуши по-лесно. Тя за момента ни трябва. Добре. Пък ще я отпушваш, да. после ще я затворим. Добре. За момента да не ни пречи водата. Да дренира... то няма да се насъбере толкова вода. Толкова бързо. Тече си, бе. В смисъл, че няма... Не, няма. Толкова бързо няма да... Няма да стане вир, но за да може хубаво да хванем ниско да направим първия ред. Ето тук върви най-ниско, тъй като гледам в този ъгъл. Ето тук така, значи тръбата тук ще я сложим. Да най-ниско ниво, ето тук ще дадем така. Само че центъра, нали ще в центъра. Дали ще е центъра, няма да е центъра. Важното е ниското ниво да фане. Там ще дойде много водата. Този габион сега ще го сглобиме и ще го сложим по средата. То е 1 метър широк и половин метър, т.е. 1 метър. Ще действа като филтър. Няма да е цементиран. Той няма да е цементиран. В него ще слагаме малките камъчета от този размер. Добре. Давай. А големи камъни, аз съм се огледал на уния, не знам дали мога да ги преместим. Уния, да, всъщност човек дали масичка си направил или мога да ги щупим на две поне. Да не може така да ги препекулим, че ще са ни много полезни, ако са цели. Ние ще ги докараме. Иначе баятка ще само не успех. Въжете, коланите, трябва ще ги запълним.